С интервю на живо с Атанас Зафиров, депутат от Българската социалистическа партия БСП за България. Здравейте, господин Зафиров. Дали ме чувате добре? Здравейте, да. Виждам, че си гласите. Чухте ли какво каза госпожа Атанасова по повод на бедствието в община Царево и реакцията на вашия лидер Корнелия Нинова? Първо, позволете ми преди всичко да изкажа най-искрени съболезнования на семействата и близките на загиналите наши сънародници. Не успях да чуя цялата част на интервюто, само последните изречения. Ако мога да обобща и да ви го задам под формата на въпрос, тя казва, че се правят политически спекулации, че това е пиар и че се злоупотребява с трагедията на хората. Това е, разбира се, дежурното обяснение тогава, когато се направи опит все пак да се потърси някаква отговорност и да се вземат мерки, които да не допускат повтарянето на подобни трагедии. За съжаление, през последните години сме свидетели на множество такива събития и всеки път, точно в името на да не се спекулира с трагедията, някакси отговорността се размива. Всъщност това, което ние поискахме днес в зала, е изслушване на министър-председателя и министъра на финансите задължително. Първо, защото има основания да смятаме, че в фонда за подпомагане на бедствия и аварии няма достатъчно средства и въобще е изпразнен. Т.е. хората няма да бъдат подпомогнати адекватно. И второ, за да чуем все пак от първа ръка какви мерки взима държавата по отношение на преодоляване на последствията от тази ужасна трагедия. Защото, знаете ли, по някакъв странен парадокс, точно преди 9 години на същата дата имахме наводнение със същия мащаб и в същия регион. И тогава се изговориха същите тези големи приказки, както виждаме, не са взети много, да не кажа, никакви мерки. Взимам повод от думите ви. Имате повод да смятате, че във фонда, от който трябва да се осигурят пари за обезщетяване на хората, няма пари, или знаете, че няма пари в този фонд? Защото това, което казвате, е в колизия с обявеното от министър-председателя Денков, че до 4000 лева ще бъдат дадени на пострадалите при наводнението. Искаме да чуем лично от министъра на финансите и от премиера подобно уверение пред народните представители, защото се оказа, че все още не са обезщетени напълно хората от последното наводнение в Карловско. Само преди няколко дни те излязоха публично в медиите и дадаха такава информация. Но тук, вижте, по-важното е, че наистина този път трябва да се подходи много сериозно към този проблем и наистина този път да се потърси отговорност, защото всеки път отговорността се размива. Аз лично имам определени наблюдения по отношение на Бургаски регион. Качеството на свършените работи след последното наводнение. Има много забележки по темата. От кого трябва да се потърси отговорност? Защо част от нещата, които тогава бяха поети от ангажимент, като ангажимент от държавата, от общините, не бяха изпълнени? Или ако бяха изпълнени, какво е качеството на изпълнението? Защото, нали, за никой не е тайна, че част от причините за тези бедствия са и незаконната сеч, и безобразното презастрояване, и ниското качество на изпълнение на ремонтите и на новото строителство в това число, корупционните механизми. Ето, виждате сега днес последна информация, още няколко моста са поддали. Знаете, че тогава беше направен един голям ремонт, включително и на пътя, но мостовете останаха същите. Кръговите движения от време не станаха постоянни, което сега ясно пролича като слабост в опитите за справяне с тази авария. И така нататък, и така нататък. Кой носи отговорност за това, господин Зафиров? Наистина да бъдат разгледани. И тук това не трябва да бъде някакво изолирано действие от страна на определена власт. Тук трябва да имаме координирано действие на всички власти. И това каза днес председателя на партията, че започвайки от законодателната, където трябва да се направи спешен преглед на законодателството, и ние, между другото, в краткия период на управление. Прощавайте, дали ме чувате, защото имам усещането, че не ме чувате. Подробен, аналитичен за състояние на пътна мрежа, на язовири, на проблеми, който обаче след падането на правителството беше замотан някъде по чекмеджетата и така и не видя никакво следващо действие. Изпълнителната власт, която да изпълни своите ангажименти, съдебната власт, която да наложи съответните наказания на хората, които са проявили безстопанственост и безотговорност, стигайки и до четвъртата власт, медиите, които пък трябва да дадат гласност на всички тези неща, така че да никога повече да не се допускат подобни неща. Господин Зафиров, подобни неща.
Господин Зафиров, според министър-председателя Николай Денков, който отговаря на въпроси на граждани повече от един час, не ме чувате, за съжаление. Така, в момента пренабираме депутата от БСП за България, Атанас Зафиров, защото имаше проблем с връзката. Връщаме се обратно към вас. Според министър-председателят Николай Денков, който отговаря на въпроси на граждани повече от един час, реакцията на властите този път, след този потоп, след този невиждан от доста години валеж, който се случи в Бургаско, е била светкавична. Склонен ли сте да се съгласите? Адекватно ли и бързо ли се действа след потопа? Ами, факта, че армията се намесва едва на третия или четвъртия ден след бедствието, на мене не ми говори за чак толкова светкавична реакция, при условие, че е ясно, че може би армията е единствената институция в момента, която разполага с необходимата и високопроходима техника и техника, която да послужи за изграждане на временни понтонни съоръжения и така нататък. Не знам дали ме чухте, но много важно това, което исках да кажа и ще го повторя. Добре, реакцията на изпълнителната власт е разбираема. Ние искаме обаче да имаме координирана реакция на всички власти, като започнем от законодателната, с преглед на законодателството. Чух ви, не е необходимо да го повтаряте. Да. Вие не чувахте мен, аз и зрителите успяхме да ви чуем, така че не се безпокойте, но вие пък не ми отговорихте на уточняващ въпрос. То е за носенето на отговорност. Кой носи отговорност извън природата? Безспорно тук има, да, трябва да споменем, разбира се, и природния фактор. Наистина този път бедствието беше мащабно по своя характер. Кой носи отговорност? Трябва да каже законодателната власт, когато се свърши, т.е. съдебната власт, когато се свърши работата. При всички положения се надявам да има в крайна сметка и посочени виновни, така че да има някакъв превантивен ефект и повече да не се случват тези подобен тип трагедии. И виждате, те се случват през определена цикличност от време, т.е. не е нещо, което би трябвало да ни изненадва или да ни сварва неподготвени. Аз тук бих акцентирал най-вече върху задръстените дерета, ниското качество на тяхното почистване, запълнените дерета по българското Черноморие, които се превръщат в парцели, и така нататък, и така нататък. Това са неща, които са, как да ви кажа, публична тайна. Те се знаят от обществото. Не е много трудно да се досетиш кой носи отговорност за всичкото това нещо. Добре. Благодаря ви за този разговор. Оставам ви в Народното събрание, където ще продължите с заседанието. Имате доста важни теми да обсъдите днес, включително и ротацията на председателя на